Здравейте на всички, добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще поговорим и ще ви покажа по какъв начин могат да ви откраднат или хакнат акаунта във Facebook. Това видео е за всички онези, които все още разполагат със своите акаунти, как да внимавате, и ще ви покажа по какъв начин се опитаха да откраднат моят акаунт. Затова гледайте видеото до края. И ако при вас са правили опит по някакъв начин да ви откраднат акаунта, различен от моя, напишете в коментарите, така ще помогнем на повече хора да внимават и да спасат своите акаунти, за да не се налага после да търсим вариант от Кико как да възстановим акаунта си, защото за съжаление не при всеки се получава, а и имам чувство, че самия Facebook не е организирал нещата си добре да защити своите клиенти, би го нарекал, защото ние все пак сме тяхни клиенти. След като изтеглим платформата. И така, вчера получих следното съобщение в месенджер за моята страница, която имам във Facebook. Ето това е съобщението. Сега ще ви покажа прословутия support на Facebook. Макар че се личи, че малко нещата са изкуствени, но все пак искам да ви предупредя и да внимавате просто, ако получите такова съобщение, как да постъпите и да внимавате много. Значи, стандартно съобщението е на английски. Аз съм си го превел на Google преводач, защото не съм натис с английския. И в съобщението пише, нали, от поддръжката на Facebook, важно известие, очаква се страницата ви във Facebook да бъде окончателно премахната поради публикация, която нарушава нашите права върху търговска марка. Взехме това решение след внимателно мислене и в съответствие с нашите политики за защита на електуалната собственост. Едва ли не, те са го мислили цял ден как да вземат решение, за да изглежда по-драматично пред вас и евентуално да ви сплашат по някакъв начин. Ако смятате, че това е недоразумение, ви молим да се свържете с нас, за да възстановим страницата. Да не забравим, че все още страницата не ми е нито открадната, нито хакната, но ви получавате съобщение, което предварително ви обяснява проблем и как да постъпите, за да не ви бъде премахната страницата. Според мен не мисля, че това е варианта да се свържат с вас, и то по този начин и така нататък. Какво пише още в съобщението? Ако смятате, че това е недоразумение, ви молим да се свържете с нас, за да възстановим страницата ви. Страница, която все още имам. Не знам какво ще възстановяват. Но те се надяват изцяло на страха на хората, преди да бъде премахната от Facebook. И най-отдолу пише: благодаря за съдействието. Ако имате въпроси или притеснения, моля, свържете се с нас тук. И е оставен линк bio.co. И са сложили някаква имитация на логото на Meta, да изглежда по-оригинално. Сърдечни поздрави и така нататък. От тук нататък съдбата е във ваши ръце. Натиснете ли върху линка и това значи сте обречени на кражба на вашия акаунт. Затова трябва, скъпи приятели, много да внимавате, когато получавате такива съобщения. Не бързайте веднага да се стряскате. Обсъдете го дори с ваши близки, дори с Кико, ако искате, пишете ми, аз ще се опитам да ви помогна. Но не бързайте да натискате линка, защото натиснете ли линка,
Оттам нататък вече предавате своя акаунт в тяхни ръце. Първото, което ще направят, ще ви сменят имейла, паролата, телефонен номер и така нататък, и ще се разделите с вашия акаунт. Така че, скъпи приятели, внимавайте много, защото на последно време зачестиха много кражби на акаунти, изнудване на хора с снимки. Внимавайте какво качвате в профилите си. Просто вече всичко се пренесе в интернет поради бързото развитие. И това е нормално. Ще направя видео как да защитите акаунта си, възможно най-добре. Затова, ако сте имали такъв случай, пишете при вас какво се е случило, за да може да помогнем на повече хора да запазят своите акаунти. Това беше от мен, скъпи приятели. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Ударете по един лайк. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми. Натиснете камбанката, за да може да получавате известия, когато пусна ново видео в канала си. Ако ви харесва моят тапет 2024 година, пишете ми налично в Instagram или Facebook и там ще ви пратя да поставите този тапет на вашия телефон. Чао и до нови срещи!